Здравейте хора и добре дошли в моят канал. Аз съм Цвета за тези от вас, които не ме познават. Знам, че изчезнах за цели 2 месеца, а обещавах да правя влогове с бебето, но имаше малко препятствия, които препятствия почти никого не прескачат, така че ако си нова майка и гледаш това видео, ще ти споделя малко полезни съвети, като вече опитна майка в сферата на коликите, алергите и така нататък. И също така ще поговоря малко за това как ми се разтърси и връзката заради напрежението в къщи. Преди да започна с видеото, искам да ви напомня да се абонирате за канала ми, ако не сте го направили, с камбанка и да оставите какъвто искате коментар, може да е въпрос или каквото пожелаете. Преди да започна, искам да кажа, никой да не се стряска от това, което ще разкажа, никой да не забравя, че това е преходен период, че това е кратък период, макар да не се усеща особено кратък, докато ти се случва, но можеш да се справиш, нищо няма да ти стане. Даже ще сложа едни скоби, когато бебето имаше колики цели 20 дни, бях абсолютно сама и нямаше кой да ме отменя, така че всичко може. Всичко може. Ето ме, жива съм, цяла съм, весела съм, не съм съсипана, всичко е под контрол. Естествено, за снимане не оставаше време, т.е. време може би е оставало, но желание нямах, така тъй като не се чувствах добре. Но ето ме, сега се чувствам добре и ще разкажа всичко. Не е нужно да проявите свръхсили, никой няма да го изисква от вас. Единственото, което е нужно да проявите като родител в такава ситуация е да бъдете абсолютно отговорен 24/7. Изключителна отговорност се иска, нищо повече, но все пак не може да подценяваме. Отговорността е нещо много сложно и много малко хора могат да бъдат наистина отговорни. В случая смятам, че се справих добре. Имам естествено забележки към себе си, може да направя доста по-малко грешки, защото направих и грешки. Грешките бяха да слушам хората. Най-важното, когато детето минава през коликите, започвам от колики. Най-важното, между другото, няма да чуете от мен имена на фирми, на капки, чайове и така нататък. Само ще кажа, че единственото нещо, което трябва да направите като един истински отговорен родител е да си намерите предварително добър педиатър в града, където сте и да разчитате изцяло на него. Тъй като причината вашето бебе да има колики винаги може да е различна. Абсолютно винаги. Защо го казвам? Защото когато аз се свързах с моя педиатър и опитах да взема някакъв съвет по телефона, веднага ме отряза и ми каза, че това е абсурдно и че тя трябва да види бебето, защото преценява по цвета на кожата, цвета на лицето, гръпавината, мекотата на кожата, изобщо по неща, по които, ако не си медицинско лице, няма да ти мине през главата да гледаш. Не слушайте хората. Наистина не слушайте хората. Аз лично изкупих абсолютно всички капки, които съществуват в българския пазар и се здобих с такива от Германия и от Гърция. Да, дават някакъв ефект, но проблема в случая при нас е бил, че Тамая има алергия към млякото, т.е. към лактозата на млякото. Обаче слушайте внимателно, защото не е само това. Защото сега може да си кажете, добре, ще пробвам без лактозно мляко. Да сменяш млякото на бебе е като това да му даваш лекарство. Толкова е безотговорно да го сменяш сам. Трябва да го смениш по препоръката на лекар, който разбира от това и който ти е предписал конкретното мляко. В случая се оказа, че Тамая има алергия към лактозата. Не всичко приключи там. Продължихме на безлактозно мляко. Нещата се успокоиха. След 20 дни наистина жестоко гърчене, жесток рев, жестоко напрежение. Много неприятно беше, наистина. Какво ли не пробвах? Костилки, нагрявах и корема, масажчета, капки. Много страшен период, наистина. Не вярвах, когато всички ми казваха, ще видиш ти коликите. Наистина е много кофти, защото ти е адски гадно, когато това дете е твоето, пък което и да е дете, ако се грижиш за него, ще е кофти да го гледаш така и да не знаеш какво да направиш денонощно.
Добре, всичко мина. Отмина, затихна и изведнъж нещата пак се влушиха. Обаче този път не се гърчеше от болка, ами нямаше настроение това дете. Все едно, аз буквално по едно време почнах да си мисля, че тя заради тези колики си е развалила характера и е свикнала да е постоянно кисела. Не. Отново запазих час за педиатър. През това време отново пробвах какво ли не, което ме посъветваха хората. Отново грешка, но няма значение. Отидохме и се оказа, че има алергия към белтъка на млякото, което е съвсем друга бира. Отново проблем, който изисква ние отново да сменим млякото. Тоест вече да минем на безлактозно и без този белтък на млякото. Изписаха ни по здравна каса новото мляко за алергии без лактоза. Да, нещо такова. Не мога точно да кажа как се казва, но да. 2-3 дни пак беше някакъв кошмар, защото хората, които са сменяли мляко, знаят, докато детето се адаптира, има един такъв период пак, в който и стомахчето я боли и не се чувства добре. Слава богу, този период наистина е 2 дни, 3, нещо такова, малко ми се смесват дните. В момента да чукна на дърво, всичко е добре. Но, какво искам пак да кажа? Много е важно наистина да не ви пука да звъните, да питате, да говорите, да ходите, да ви преглеждат, независимо какво се случва. Аз по едно време си мислех даже да отлагам тези прегледи, защото има епидемия. Няма никакво значение. Ще покриеш детето с една завивка, ставаш, отиваш и се разрешаваш всичките проблеми, защото когато едно дете е неспокойно, проблем има. И много често проблема е индивидуален и не могат да разрешат хората. Така. Беше тегаво, сега е супер. Тама е много спокойна, събужда се на 2-3 часа, хапва, заспива. Между другото, яде дори малко под нормата, която е дадена за 2-месечно бебе, но не се притеснявам, защото я наблюдава лекар, казват и личния и лекар, и педиатъра, че се движи добре, вече почти 5 кг. Важното е да се движи добре, важното е да има мокри пелени. Всичко е цветя и рози за сега. Как това се отрази на връзката ми, също е много интересно. Това нещо го повдигам като въпрос, защото по принцип не ми се говореше на тая тема, обаче съвсем случайно вчера в декемврийски мамчета, т.е. майки на бебенца, които са точно на възрастта на Тамая, декемврийски мамчета 2024. Една жена беше написала, че се е разделила вече с бащата на детето си. Отдолу още няколко майки бяха коментирали, че са на път да се разделят, не знам. И че и бяха доста. И в един момент така се сетих, че всъщност знам защо тези жени се разделят с мъжете си. Едната беше написала, че не може да трае мъжа си и така нататък. Периода наистина е труден и тогава разклаща връзката сериозно. Защото когато двама родителя станат родители за първи път, и в случая Марио не е родител за първи път, но за първи път играе ролята на родител с мен в ролята на родител. Ние преди да станем родители двамата сме били просто гаджета. И изведнъж ние заемаме нови роли. И тези нови роли изискват нова версия на нас самите. Тоест аз ще съм нова версия на себе си, както и той ще влезе в нова версия на себе си, която аз не познавам, която той също не познава за мен. И шанса тези нови версии да си паснат и да имат абсолютно едно и също мнение по абсолютно всички въпроси е нула. Нула. Веднага почват страхове, те най-често от майката, страхове да се появяват, различия в отглеждане, в разбиранията за правилно отглеждане на бебето, различия дори в най-древните неща, дали да го сложим на слънце или да го завъртим назад или да го завъртим напред.
с краката към прозореца или с главата към прозореца и когато в един момент се насъбират, нали, 1, 2, 3, 4, 5, 6 такива дребни неща в деня и то какво става? Един нажежен, напрегнат ден и естествено отношенията почват да се развалят. Това е едната причина, според мен. Втората причина е, че бащите може би бащите не дават, не отменят половинките си. И не може би, защото аз лично познавам хора, които са казвали: аз съм на работа, не мога, жената се оправя с бебето. Ами да, жената се оправя с бебето, обаче ние като жени имаме също нужда от сън. Дори в едно проучване четох, че една жена има по-дълга нужда от сън. Тоест трябва да спи малко повече часове от един мъж, за да функционира нормално, заради хормоните ни. Както и да е. Не може да оставиш партньора си да се справя сам в това нещо. В случая Марио не ме е оставил, даже изключително много. Благодаря ти. Искам да му благодаря, даже тук благодаря ти изключително много, че ми помагаш и че толкова често ме отменяш. Това е тъкмо една малка проверка да видя дали ми гледаш видеята. Да. Ако не отменяш жена си, ако случайно си мъж и гледаш това, ако пък си жена, покажи просто на мъжа ти, ако не го прави. Ако не отменяш жена си, няма как да очакваш тя да е адекватна, тя да е спокойна, да не е избухлива и така нататък. В случая Марио го нямаше, докато малката имаше колики и аз нямаше от кого да бъда отменена. И наистина съм има моменти, в които не съм се чувствала никак добре психически. Никак добре психически. Но, слава богу, след като се върна там, откъдето беше, започна да ме отменя и нещата изключително много се стабилизираха. Много е важно. Бъдете до жените си. Знам, че някои мъже работят много, веднага ще се захапят сигурно, защото в TikTok ли беше, в Instagram ме изядоха тук за един клип с жест от Марио. Може да влезете да го видите. Не искам да се случва просто същото. Да, знам, че работите мъжете. Знам, че има такива мъже, които пък работят много по-голямата част от деня и дори вечерта. Но не говоря да се редувате всеки ден или постоянно да го правите. Достатъчно е 1-2 пъти в седмицата да се напънете. Все пак детето е толкова малко, кратко време. После всичко се нормализира. Ето Тамая вече на 2 месеца се събужда. Много често започна да се събужда, примерно нахранвам я в 9 вечерта, спи до 4 сутринта и след това яде в 7. Супер! Страхотно време ти да отпочинеш и после да си пълноценен, да се чувстваш добре и да нямаш дори нужда от отменяне. Но е имало периоди, даже този период е задължителен първите месеци, първия месец-два, да става в 9 вечерта, в 12, в 2, в 4, в 6 и това нещо няма как да не повлияе. Бъдете до жените си в крайна сметка, за да се свържете и вие с детето, да го заобичате истински. Също трябва да полагате грижа за него. Не само да му се радвате на спретнатата прическа, новото тоалетче, сладките бузки. Ами да, обаче трябва да се поема отговорност. Трябва да се грижим за децата си заедно, за да се чувстваме всички добре. И в крайна сметка да не забравяме, че ние сме един екип с един и същ интерес. Говоря за партньорите. Ние просто имаме един и същ интерес и то е детето да расте щастливо, доволно, здраво и спокойно. Предизвикателство е за връзката определено. Това, което нас ни разтърси, е това, което по-рано споменах. Именно дребните неща. Нямаше някакви огромни разминавания в идеята ни за отглеждане на дете. Нали, до момента, то колко е минало 2 месеца, но ние така или иначе предварително сме си говорили кой какво харесва, кой какво вижда, как вижда за напред, кой как иска да си гледа детето. Аз знам той какъв човек е. Нали, тук идва и момента, в който може някой да ви излъже, че е такъв, но това е друга тема. Нищо не се е променило, слава богу, при него, но естествено тези дребни неща в ежедневието, които са
пак казвам, да къде да я обърнем, как да я приспим. Разминават се, не сме изпадали в такива детайли, как ще я приспиваме и на къде ще я слагаме да спи и така нататък, но имаше един момент, в който наистина много се напрягахме един на друг, усещаше се много зле положението и решихме да седнем, буквално да седнем като едни големи хора и да обсъдим ситуацията. И стигнахме до извода, че трябва просто да проявим страшно много търпение, да не спираме да си говорим, да си анализираме дните и да се справим заедно с това нещо, да уважаваме мнението на другия, да опитваме, макар да не ни харесва, да изслушваме другия, да се опитваме да го разберем. И наистина започнахме да го правим и когато единия отстъпи, другия вижда това, ако е човек, оценява го и след малко сам отстъпва и той. Даже пак ще дам пример с това слънце. Не знам, просто днеска се случи това нещо. Той смята, че е добре да гледа към слънцето. Аз смятам, че е добре очичките да са скрити, тялото и да е под слънцето. Казах, че смятам така и след малко го видях как дръпна едната по-лека завеса и скри очите. Аз преди това просто я оставих на слънце, защото пък си казах, какво толкова, ако постои малко на слънце. Когато единия наистина отпусне, дори да се налага ти да си първата или ти да си първия, направи го, ще видиш, че нещата работят, но предварително се оговорете, защото все пак този човек трябва да види, че ти правиш нещо и да не си помисли пък, че... Да. За сега нещата са нормализирани, всичко е под контрол, надявам се да започна да снимам влогове. Бях снимала един влог, бях качила стори, в което казвам, че първият ми влог е готов, но го изтрих, защото беше доста натоварващ. Реших, че не искам да давам такова съдържание на хората, въпреки че е реалността, но няма нужда. Няма нужда, защото наистина при някои хора тези неща минават по-леко. Давам пример, майка ми има 3 деца и казва, нито с братята ти, нито с теб съм имала такива трудности. Така че няма смисъл да стресирам хората и да ги подготвям за нещо, което не се знае как ще премине. Бъдете спокойни, бъдете щастливи, не губете себе си, говорете с половинката си и всичко ще бъде наред. Надявам се видеото да е било полезно, да ви е било интересно. Ако имате въпроси, пишете ми в коментарите, нямам търпение да ви отговоря. Изключително много се радвам, когато ми задавате въпроси в Инстаграм. Има доста хора, които започнаха да ме разпитват, знаят, отворена съм да давам съвети. Даже често успокоявам жените, на които сега им предстои да раждат. Също тема, която и мен ме вълнуваше страшно много преди да родя. Боли ли, не боли ли, гадно ли е, трудно ли е? Да. Всичко е много лесно, стига да си настроен адекватно и позитивно за него. Благодаря ви, че гледахте. Още веднъж напомням, абонирайте се за канала ми и до скоро!